領域展開。 Здравейте хора! В днешното видео, как сте разбрали заглавието, ще играем Boxfruit. И по-точно, ще вземем V2 Angel. Тези, които не знаят, Boxfruit е Roblox игра, в която е базирана на One Piece. И в момента съм събрал достатъчно пари, за да взема Angel V2. В следващото видео, което ще бъде второто в този канал, ще се опитаме да вземем Angel V3. Където е на практика по-лесно от V2, но не е толкова трудно. Няма че. Тъй, както видяхте тук, има червен цвет. Нека отидем да вземем мисията за цветята, за да можем да вземем цветето. Така... Аз се радвам, че намерихме червеното цвете. Стана само жълтото и синьото. Ама синьото ще спава само вечер, тъй че... Защо някой път бутоните ми не работят, не знам. Айде... Това не работи както си мислех. Флаш степ. Не мисля, че беше добра идея този флаш степ. Така ще стане малко, защото тук почват много големи хръсталаци и глупости. И аз съм загубен. Къде отивам, бе? Насам, бе. Малко съм загубен. Малко съм. Добре, къде... Ей, тук е... Добре, намерях го, само че трябва да взема Diamond Chest. Искам. Добре. Аре, отивам при NPC-то. Тук сме. Хело. Да, дай ми мисията. Добре. Сега, за по-бързо ще се просто телепортна в Kingdom of Rose. Тук. Сега спидран. Ребят. Използвам всеки един възможен даш, който имам, да мога да се придвижвам по-бързо. Ето, хоп. Тук сме. Нека вземем червеното цвете. Flower 2. Ако не знаете, в момента съм в private сервер. Затова няма да ме убиват, когато вземам цветята или да се диспават. Затова ще ми е по-лесно да ги намеря. И тама става нощ. Яко. Нека се телепортим отново в Kingdom of Rose, защото там е много по-бързо да се движим за третото цвете. Просто си идваш морето, вземаш си водата и не умираш във водата, като мене. И аз съм решил на там, защото там има повече... Там буквално има 3 места, където може да се спауни, на където сега отивам. Надяваме се да е някой от там, иначе трябва да се връщам на там. Към... на Юсоп Айланд, къде вземаш камбучата, не помня как се казва. Сега трябва да отидем на... Не. На онзи, ще го видя по му името. На Кейв Айланд, или как се наричаш. Него е едното място, където спава си червеното цвете. Да, аз пък червеното синьото. Добре.
то спираш, бе. Хайде, хоп. Хоп. Добре, тук сме. Ето я дупката. Не умирай. Така, сега трябва да намерим синьото цвете. Аз не го виждам. Не го виждам. Явно не е тук, надявам се. Надявам се да не е тук, защото ако е тук и аз не го виждам, е много зле. Така, нека отидем на този айланд. Много са ми трудни имената на някои от айландите. Съжалявам. Няма да ходим спокойно, няма да ходим на картечип, ще ходим тук. Така. Не мисля, че беше на той дърво, да. Ето го, бе! Ето го и синьото цвете. Хоп. Добре. Имам вече Flower 1 и Flower 2. Нека се телепортим в Kingdom of Rose и да ходим да вземем жълто цвете. Последно. Вау. Не очаквах, ще стане толкова бързо. Така. Там. Аре, бе. Той. Нека ходим да бием NPC-тата. Така, ще вземем мисия, защото е по-голям шанс да ти даде жълто цвете. Хоп. Чуя се дали смеча да си дигам левели. Да, не бия много демидж, знам. Добре. Хайде. Знам, че мога да се активирам инстинкта, ама не ми трябва. Добре. Просто дигам левели на ренголкото, защото ми трябва последната му атака. Сега има време до нея. Знаеш какво, дай с Fighting Style. Бавно става. Я няма. Добре. Интересно. Къде го е сгивара и там. Той. Хайде, братко. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Сега ги убиваме. Нека убиеме тия двамата. Хоп. Нека убием тоя. Няма цвете, браво, бе. Трябва ни Flower 3. И все още го нямам. Поне вземам пари от мисии. Което е 10 000, което е хубаво. Пари ще ми трябват, защото сега ще загубя 500 000 за V2, а после V3 ми трябва 2 милиона. Да. Трудно ще събера тия пари в нищо са на трето. Ма за вас, хора, ще събирам. Ето го, бе. Чакай да си мина мисията. Взехме трите цветя. Вече можем да ходим и да вземем V2, което е
хубаво. Не знам какво даваш, забравих. Не мисля, че не е чак толкова хубаво, но се заслужава. Аз имам Human V2 и V3. Ама реших да си сменя рейса и ми се падна Actually Angel, който ми е моя любим. Така... Да, знам, че статусите не са много добри, ама на мен ми харесва. Тъй, сега, нека се връщаме. Остана да отидем в Green Zone, да се вземем V2 и свършваме клипа. Следващата седмица, която... Да, следващата седмица, която идва утре. Някой ден от седмицата следващата ще кача второ видео, което ще вземаме V3. Само че до тогава трябва да съм събрал 2 милиона. Което сега как взема V2 ще ми трябват още някъде около 1,6 милиона. 1,550,000, а нещо такова. Тъй че, да. Ще ми трябват още 2 милиона. Това ще боли. Особено как се грайндва толкова бавно. Ма поне да дигам левели. Това е хубавото. Тъй, нека отидем при NPC-то и да говорим с него. Имам всички цветя. Нека станем малки. Нека отидем тук. Diamond Chest не се спаунал. Няма чини. Ето го. Тъй. Аз съм на телефона, ако не знае. Тъй. Flower, чакайте. Не. Добре, няма чини. Flower 1. Flower 2. Flower 3. We're ready. Не знам, що говоря на английски. Тъй. Good job. Now we can take me... Да. But it's not going to be free. Pay me така. You... Я. Взехме V2. Така. You've changed your double jump ability. You can now jump more times than before, which is really cause the first jump will be stronger. Ясно. Трябваше да вземем... О! Да, със сигурност по-високо. Имам повече дабл джампове. Ясно. Яко! Чакай, аз те не съм много бърз. За ръчанката, ясно. Имаме Angel V3. V2. В следващото видео ще вземем V3. Добре, хора. Добре. Надявам се да се прекарали добре в моето първо видео в този канал. Ако е така, абонирайте се, лайкнете и до следващата седмица. Надявам се, до тогава съм събрал парите за V3. Знам, че на Angel V3 е най-трудното, защото трябва да убиеш друг с Angel, как повечето са макс левели. И ако ще моля в кафето, когато отида в публик сервер, защото без публик сервер не можеш да направиш V3 Angel. И да, това е от мене. Бай и до следващия път.